Добра част, която се прави грима с този филтър. И честно казано, главата ми вече е в някакво друго измерение. Добре, смешно е до такова положение, в което главата ти започва вече да боли. Сега ще нанеса набързо сенки. Добре, филтър. Ще се справя. Ще се справя. Сега е време за очна линия. И тук не знам как ще се справя. Добре, сега трябва да се съсредоточа. Уф. Добре, дишай. Не, наистина това е трудно. Това наистина е трудно. И колкото повече се опитваш да гледаш и да се съсредоточиш, толкова повече започва да ти се върти главата. Добре, мисля, че... Добре. Ето, че успях да направя тази страна. Сега на другата. Тази страна почна по-бързо ли да се върти? Мисля, че по-бързо почна да се върти. Защо? Не мога. Добре, съсредоточи се. Не, много е зле. Много е зле, наистина. Добре. О, не. Разваля мощната линия. Сега ще я поправя. Добре, мисля, че не е толкова зле. Това е. Сега е ред на спиралата. Да не се бръкна само окото. Добре, сега от другата страна. Окей. Добре, спиралата не беше толкова сложно. И мисля, че изглежда горе-долу добре. Сега е време за моливът за усни. И искам вече това мъчение да свърши. Добре. Тук мисля, че беше доста лесно. Последно ще нанеса гланц. Ето така. И сме готови. Сега ще сваля филтъра и ще видим какво се е получило. Това беше предизвикателство. Главата ми не знае сега къде се намира, но това е финалният резултат и като цяло не мисля, че е зле.